Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. България и света след коронавируса. Каква? Коментар на Илияна Беновска. Беновска пита. Добър ден, уважаеми зрители на канал 3 и слушатели на радио К2. Вие гледате и слушате Беновска пита. Изданието започва вече от 4 седмици в 16:16 минути заради извънредната обстановка. Но запазваме часа за редовния коментар в 5 часа. Нека да ви пожелая преди всичко щастлива цветница и всички именици да има живо и здраво името. И така, днес ще питам президент Радев. Смърт ли ще сеем или ще подкрепим живота? Президент Радев, с премиера Борисов, ръка в ръка, ще подкрепите ли семейството на България? Помолих го е да се съберете полите. В отговор, вие развяхте поли. И не е недостъпна за всички пресконференция, за да отговорите с открити очи на всички въпроси. А се притаихте в едно телевизионно студио с един питаш дви и писателството е в Фейсбук. И посолихте словесата си с мъдри мисли на признати от историята личности. Честно казано, ние хората може би знаем чужди умни мисли, с които вие се опитвате да придадете повече тежест на собствените си умозаключения. Честно казано, някои сигурно знаят и повече чужди умни мисли, а и раждат и собствени умни заключения. Но, тъй като точно вие сте президент, очакваме да чуем именно от вас по кой път да върви България, за да доживеем от коронавируса. И очакваме във вашата длан да проблесне светликът, който да освети всяка крачка на народа ни по непознатата пътечка на оцеляването. Знаем, че е трудно да си обединител на нацията. Знаем, че и ние, а и вие не знаем категорично колко е стръмен, разкален, усоен и колко жертви ще вземе пътя на оцеляването на България. И точно заради това е неразбираемо вашето упорито лично противопоставяне на премиера Борисов. Когато едно семейство е в трудност, житейски доказано е, че на главните, на главите на семейството, ръка в ръка се пада да поведат, а не да си мерят мъдростите. Какво ли ще запише историята за вашето президентско обитаване на президентския амвон? Дай Боже, оживяване на България и победа над лукавия, както се моли всеки българин. Президент Радев с премиера Борисов ръка в ръка, ще подкрепите ли семейството на България? Президент Радев, смърт ли ще сеем или ще подкрепим живота? Аз съм Беновска и питам. Беновска пита.